емисията ще видите. Тридневен траур за жертвите от метрото в Санкт-Петербург. Европа да повиши бюджета си за сигурност, настояват от НАТО. В Бургас задържаха литовски граждани за телефонна измама. Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал 0. Аз съм Наталия Вдисен. През юли и август ще започне процедурата по изграждането на ЖП линията от летище Бургас до ЖП гара Бургас. Това заяви министърът на транспорта Христо Алексиев. Вече е готов идейният проект за изграждането на ЖП линията от летище Бургас до ЖП гара Бургас. В момента в процедура са парцеларните планове на трасето. Избраният изпълнител ще трябва да изготви технически проект и да реализира строителството. Тоест предвижда се стартиране следващата година на реалното строителство. За другото трасе от летище Бургас до Слънчев бряг ще се търси финансиране. Ще търсим финансиране чрез механизмите на публично-частно партньорство за този проект. Средствата обаче за първата отсечка до летището, които са около 80 милиона лева, са осигурени по оперативна програма Транспорт ОС-3. Очаква се тя да е готова до 2020 година. Продължават измерванията за наличие на радиоактивния инертен газ сардон в жилищните сгради в Бургас. В домовете на хората са поставени апарати, които следят за наличието на отровния газ в продължение на една година. Такива изследвания вече се провеждат в цялата страна. Радонът е изключително коварен газ. Той е невидим, без мирис и вкус. Образува се непрекъснато при радиоактивно разпадане на уран в почвата и скалите. Може да се придвижва в почвата на големи разстояния, да достига до повърхностните земни слоеве и по този начин се озовава и в жилищата ни. Радонът, както може би сте чували, е радиоактивен газ, който се образува в почвата, в скалите и оттам прониква в сградите през всички възможни пукнатини, през стени, през подова настилка, през водопроводната мрежа. Радонът е опасен за човешкото здраве, тъй като при вдишване той попада в белия дроб и води до злокачествени образования. Той като радиоактивен газ, той се разпада на дъщерни радиоактивни продукти, които се отлагат по алвеолите на белите дробове и може да причиняват рак на белия дроб. Чита се като водеща причина за рак на белия дроб, наравно с тютюнопушенето. Бургас отново е първенец, защото именно от тук тръгна инициативата да бъдат изследвани домовете на хората за наличието на радон. Първата експертна национална конференция, която се направи по темата радон, беше преди 3 години и беше по инициатива на Бургаска община. И от тогава се задвижиха нещата и в национален мащаб. Припомняме, че миналата година 102 детектора бяха монтирани в домовете на доброволци в цялата област, 48 в град Бургас, останалите бяха пръснати в общините и околните села. Изследванията ще бъдат готови в най-кратки срокове. За втора поредна година Институтът за здравно образование и Националната пациентска организация провеждат изложение «Зона здраве». То ще се състои тази събота и неделя в един от големите магазини в комплекс Славейков. През двата дни са предвидени десетки лекции, консултации и семинари от различни важни области на здравеопазването. Точно на време идва и това изложение, в което всички лечебни заведения на община Бургас, а и други лечебни заведения, които са частни, ще участват в това изложение, за да могат първо да направят, както и самото заглавие, зона здраве, една промоция на здравето в града ни, и да покажат и новите неща, които вече са въведени, както и да покажат тенденциите, към които се стремим да вървим, т.е. стратегията, която следваме в областта на здравеопазването. На изложението специалисти ще обясняват как правилно да употребяваме медикаменти, кои са вредни и кои полезни за нашето здраве. Ще има медицински специалисти в различни области, които ще провеждат безплатни консултации. Тази годишното изложение започвам, че пак ще наблегнем на един от основните проблеми в града ни. Това е, знаете, раковите заболявания. И като представител на бургаското здравеопазване, там
ще бъде комплексният онкологичен център, който освен безплатните прегледи с ехограф от акушеро-гинеколози и от хирурзи, в два дни поред ще се правят и консултации с специалисти, лъчетерапевти, онкохирурзи, хирурзи и прочие. В изложението ще се включат и доброволци от БЧК Бургас. Желаещите ще могат да бъдат обучени в оказването на първа помощ, както ще бъде представено ползата от кръводаряването. Имаме сформирана така наречената сценка добротворци от доброволци на Български младежки Червен кръст, които за втора поредна година ще представят по един интерактивен начин знанията по първа до лекарска помощ сред младите, малки, подрастващи деца и ученици, каквито имаше такива на миналата среща. Изложение Зона здраве се провежда с подкрепата на Община Бургас, УМБАЛ Бургас и местната организация на Българския Червен кръст. Руската следствена комисия огласи името на нападателя зад бомбения взрив в метрото в Санкт-Петербург. Той се казва Акарбаджан Джалилов и е планирал детонация на втора бомба, която обаче е била обезвредена от властите. В Русия бе обявен тридневен траур в памет на жертвите, които нараснаха на 14. Ранените са 46, а някои от тях все още с опасност за живота. По предварителни данни, нападателят е роден в Киргизстан. Гражданин е на Русия, съобщават от службите за сигурност. В интернет се появи нова снимка на терориста, който окървави метрото в Санкт-Петербург. На кадрите, разпространени в публичното пространство, освен снимката му преди взрива, се виждат и цензурирани снимки на главата на терориста, която е била откъсната от взривната вълна след избухването на самоделната бомба в подземната железница. Атентаторът сам е задействал механизма. Междувременно в руските медии се появи информация, че името на предполагаемия атентатор е Максим Аришев. Това е 22-годишен млад мъж от Казахстан. Интерфакс съобщава, че по предварителни данни терористът е действал сам. Източник на правоохранителните органи пък съобщава пред агенцията, че мъжът първоначално е оставил взривното устройство на метростанция площад Въстание, обаче бомбата не избухнала, след което той е поставил и други взривни устройства. Нападението е извършено в Санкт-Петербург, а не в Москва. Това не е случайно. Градът е роден на президента на Русия Владимир Путин и именно в понеделник той бе на посещение там за среща със своя колега от Беларус Александър Лукашенко. Резонансът на терористичния акт бе различен от други подобни в Русия. И Европейският съюз, и САЩ веднага изразиха своите дълбоки съболезнования и подкрепа. Нещо невиждано при други трагедии от 2014 година насам. Съболезнования изпрати дори и Киев. Бургас скърби за жертвите в Русия. Десетки жители почетоха паметта на загиналите след терористичните нападения в метрото на Санкт-Петербург. Още в ранните часове на деня граждани поставиха цветя пред сградата на почетното консулство на Русия в Бургас. Те са в недоумение защо е посегнато на невинни хора. Сред първите, които поставиха цветя, бяха от клубът на руската общност Бургас. Те не скриха сълзите си и болката от зловещия акт. Бим место с Русия, горе неимоверно. Даже говорить не могу. Сочувствуем всем погибшим, это родственникам, это невыносимо. Надо всем миром сплотиться против этой нечисти. Это хуже фашизма. Своите съболезнования към близките на загиналите изказа и почетният консул на Русия в Бургас Тонко Фотев. Този терористичен акт доказа още един път, че тероризма няма граници, че той удря и в Европа, и в Америка, и в Русия. Считам, че пред това общо зло трябва да се обединят всички страни. Естествено е да скърбим за невинните жертви и изказвам моите искрени съболезнования на близките на загиналите. От мое име, от името на колектива на почетното консулство. Пред
председателят на Европейския съвет Доналд Туск бе на работно посещение в България по покана на държавния глава Румен Радев. Днес Доналд Туск и президентът Румен Радев проведоха среща на четири очи. Обсъждани бяха проблемите на сигурността. Посещението в нашата страна е част от балканската обиколка на председателя на Европейския съвет Доналд Туск, който вече посети някои съседни страни. Генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг призова Германия и другите страни членки на Алианса от Европа да повишат незабавно бюджетите си по отбрана и сигурност. Той подчерта, че това е само в техен интерес. Йенс Столтенберг подчерта, че не става дума да се огажда на Съединените щати. Става дума за сигурността на Европа. Той припомни, че Европа се намира по-близо в сравнение с Съединените щати от източниците на заплахи от тероризъм и зоните на кризи. Генералният секретар напомни също как в годините на студената война Германия и другите европейски държави са отделяли за отбрана и сигурност повече от 2% от брутния вътрешен продукт, а някои години дори и 3%. Столтенберг анализира и последствията от Брекзит върху дейността на Алианса, уточнявайки, че не очаква каквито и да е негативни изменения. Излизането на Великобритания от Европейския съюз няма да промени отношението и към НАТО, уверен е той. Новият парламент на България се събира на 19 април. Първото заседание на депутатите ще се проведе 3 дни след Великден, когато до голяма степен ще е ясен и съставът на кабинета Борисов 3, както и бъдещия председател на Народното събрание. Най-вероятно това ще е Димитър Главчев от ГЕРБ, който има богат опит като заместник-председател на Народното събрание. Първото заседание ще бъде водено от журналиста Тома Томов, избран от БСП. Той е най-възрастният народен избранник. Томов е на 74 години, с половин година по-голям от Стефан Данаилов, който бе традиционен първи председател на последните три парламента. Окончателното решение за поскъпването на парното и тока се отложи за петък, 7 април. Цената на топлоенергията ще се увеличи с между 18 и 38% в различните градове на страната. В Бургас заложеното увеличение е 25%. Тогава ще влязат в сила новите по-високи цени. От същата дата ще поскъпне и тока с малко под 1% за бита и 3,5% за бизнеса. Най-голямо е предвиденото увеличение в Плевен, то е над 38%. В София, в Пловдив и във Варна поскъпването е около 22%. В Бургас заложеното повишение на цената на парното е 25%, а във Велико Търново близо 18%. Предложеното увеличение на цената на тока е с 1%. Поскъпването влиза в сила с задна дата от 1 април и е следствие на повишението на цената на газа с 30%. От началото на месеца в София поскъпна и цената на водата с 18%. Заради сериозния ръст на комуналните услуги, в социалните мрежи се организират протести срещу решенията на енергийния регулатор. Въпреки очакванията, че няма да се съберат протестиращи, десетка недоволни от драстичния скок на цената на природния газ излязоха на протест през сградата на Комисията за енергийно и водно регулиране. Протестиращите смятат, че скокът в цената му ще доведе до увеличение освен на парното и тока и на всички цени. Събралите се на протеста обвиниха регулатора, че цените и поскъпването на всички услуги са се случили след изборите. Публичното негодуване продължи 2 часа, за утре насрочен нов протест. Предвижда се заради увеличението от цената на газа утре на открито заседание КЕВР да обсъди повишението на цените на топлинната енергия в страната. Полицията задържа литовски гражданин, участвал в телефонна измама, съобщиха от областна дирекция на МВР Бургас. С бързите действия на служителите от 5-то районно управление задържан мъж в момент на предаване на плик от страна на възрастна пенсионерка. Измамникът пристигнал на домашния адрес на 71-годишната бургазлийка в блок 38 в комплекс Изгрев след телефонно обаждане от телефонните измамници с искане да бъде предадена парична сума в размер на 2400 лева. Тя обаче сигнализирала в полицията. Създадена е бърза организация и полицейските служители задържат на място продължително пребиваващия в Бургас литовски гражданин с инициали АК, който направил пълни самопризнания и описал механизма на престъпното деяние. Той е задържан за срок до 24 часа.
Втора премиера на спектакъла на театрална формация «Талантино. Женско царство» предстои на 19 април сряда от 19 часа в залата на Военния клуб. Режисьор на спектакъла е дългогодишният художествен ръководител на формацията Станимир Карагьозов. За пореден път жените вземат властта в ръцете си в новия спектакъл на театрална формация «Талантино» с художествен ръководител Станимир Карагьозов. След като вече сме засегнали в тази пиеса злободневните въпроси като власт, като въздействието и върху хората, като постоянното преместване на баланса между мъже и жени, тук малко отиваме дори и към феминизма, всъщност ние пропускаме може би най-важното, което крепи всичко заедно, и това е самия живот. Самата радост и доволство да правиш, да го живееш и да правиш това, което всъщност носи удовлетворение, което те прави щастлив. И той като баща си, се не разбран, се годи не му трябва да ходиш. Е, какво с хубаво, чен се златки, пак. Хубаво, ама не посушно ли те? Слънчо, не бива той! Тук в Женско царство се опитваме да изведем на преден план как властта променя хората. Ако в Полковника и птиците това беше заболяване някакво, тук не заболяването е на преден план, а точно стремежа към власт, която променя наистина толкова много хората. Гледайте новото Женско царство на 19 април от 19 часа в залата на ДНА в Бургас. И за вас е непонятно, що ще е по-вратно, сялото си вече. Спектакълът «Вълци» гостува в зала Опера в Бургас утре 5 април. Сурова притча за непрестанни опит на българина да живее без Бог. Литературната основа е по изумителните трънски разкази на Петър Делчев, написани на автентичен диалект, а сценичната адаптация на Александър Секулов. С това се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Спокойна вечер!